Січки затока. Стига си зятал. 50 секунди до ефир. Бързо! Да! Не ми се прачкай! Айде, живо! Давай! Каменица. Мъжете знаят защо. За да бъдеш мобилен, мини през туби. 40 секунди до ефир. Тихо! Размърдай се, животно! 30 секунди до ефир. Наградите! 20 секунди до ефир. Никога повече не докосвай този бутон. Ясно ли е? Пак издънк. Млъкни или ще те епилирам. Вземи дистанционното губер такъв и цъкни телевизора. Сега пък губер. Хайде! Годишни музикални награди на BG Radio 2008.